Добре дошли в моят свят, където пазаруването среща наградите. Открийте как да пазарувате, спестявате и се наслаждавате на предимства. Искате ли да извлечете повече от пазаруването си? Представяме ви Моят свят, глобалната платформа, която ви дава кешбек с всяка покупка. Независимо дали пазарувате онлайн или с местни партньори, вие не просто купувате, а печелите. Всеки път, когато използвате Моят свят, получавате кешбек и натрупвате точки за пазаруване, които можете да обмените за ексклузивни оферти и отстъпки. Как работи? Просто се регистрирайте безплатно на нашия уебсайт или изтеглете приложението. Сега, всяко пазаруване е шанс за спестяване. Търсите нещо специално. Насладете се на нашите ексклузивни оферти с хиляди партньори. И това не е всичко. С Моят свят никога няма да пропуснете най-добрите сделки и промоции. Можете дори да инсталирате нашия браузър плагин, за да се уверите, че не пропускате кешбек, докато пазарувате онлайн. Всяка покупка с Моят свят ви приближава до нови възможности, повече продукти, повече партньори и повече предимства. Присъединете се към милиони хора, които получават кешбек и точки за пазаруване с Моят свят. Бъдете част от световната общност. Моят свят е повече от просто пазаруване. Това е вашият път към умното пазаруване. Регистрирайте се днес